Благотворителен базар Обич, работилница Зона за любов и игри за двойки са само част от програмата, с която младежките организации във Враца ще отбележат таз годишния Свети Валентин. Понеже Свети Валентин е един от големите празници, които всяка една организация отбелязва, решихме нека да го отбележим заедно, нека направим нещо по-интерактивно, нещо по-интересно и така се роди цялата идея. Всяка една от младежките организации е подготвила интересни дейности за празника, споделя Атанас Георгиев, председател на ученически общински съвет Враца. Ние ще имаме оригами, всеки ще може да се направи кръстенчета, сърчица, валентинки, картички, може да ги подари на някой или да си ги остави за себе си. Супер. Ще имаме тематична игра и също ще имаме доста награди за всеки, който дойде и една специална рамка за всеки, който от Враца дойде да ни посети, може да снима с нея. Младежите от БЧК ще свържат празника с превенцията. Ние ще имаме нещо като информативна будка, който иска може да вземе брошурка. Доброволците са добре осведомени и ако някои се нуждават някаква допълнителна информация, могат просто да попитат. Също така имаме интерактивна игра, която е за двойки. Едната е за двойки, които са заедно, другата е за двойка приятели. Просто, който иска да седне, правим нещо като Q&A или quiz, задаваме въпроси, да видят колко добре се опознават двойките и тези, които се познават най-добре, получават награди, или които пак се заблътни от нас. Традиционната инициатива се радва на голям интерес от участниците, споделят организаторите. Много хора се интересуват, идват забавно и ме забавляват се през цялата алея, като минат и вдъхваме любов, ако мога така да се изразя. Наистина доста двойки минават, ако не, някои даже могат да се запознаят там. Програмата ще се проведе на 14 февруари пред сувенирната палата в Враца, а всички събития в нея с начален час 10:30.